Идеята ни е да си кажем няколко думи за това какво ново имаме в лечението на изхемичния мозъчен инсулт, какви нови тенденции има, на къде вървим, тъй като вече са 30 години горе-долу, както интравенозната тромболиза е навлезла. Аз винаги започвам с този слайд, който смятам, че е важен, за да си припомним какви са стъпките въобще пациента да стигне до нас. Защо? Защото тромболизата или специфичното лечение на исхемичния мозъчен инсулт в крайна сметка е и доста голям логистичен проблем. И може би основно логистичен и касае това да разпознаеме, че потенциалният пациент има симптоми на инсулт, този пациент да стигне до болница, оттам нататък да бъде оценен както трябва и в крайна сметка да направиме специфичното лечение и да помогнем на пациента, като подобриме всъщност, намалиме инвалидизацията и подобриме изхода от самото заболяване. Този слайд смятам, че показва така доста нагледно тези стъпки. Ние с вас ще се ангажираме в тази част, защото от известно време и в предходните два конгреса на Българското дружество по инсулт а, и в предстоящият, който ще е между 24 и 26 октомври тази година, ще стане отново дума за логистиката, но все пак трябва да си кажем някои неща на къде вървим. Това е една диаграма времева, която ни показва какво се случва във времето. Знаете, че 95-та година излизат първите данни, реално, които ни показват, че интравенозната тромболиза носи бенефит за пациентите с остър исхемичен инсулт. Първоначално, знаете, че терапевтичният прозорец беше 3 часа. Години по-късно той беше разширен, това е вече преди почти 20 години, през 2008 година беше разширен на 4 часа и половина. И оттам нататък нас ни интересува докъде може всъщност да стигнем с този времеви прозорец, като включително имаме възможност да го разшириме, може би още до някъде теоретично до 9 час, но това е посоката, в която вървим. Тоест, дали може да направим достатъчно добра стратификация на пациентите в крайна сметка, за да кажем, този човек става, този човек не става. Това би било идеално. Проблемът ни е, които се занимават, всички знаете, които се занимавате с това нещо, че имаме доста малко време и наистина, ако това влезе в нашия стандартен протокол, това означава, че ние трябва да сме доста точни, което не е толкова лесно. Същото, разбира се, във времето, виждате, ендоваскуларното лечение, че набра доста скорост и смятам в световен план навлиза все повече и повече. Смея да твърда, че и в България имаме немалки успехи, макар и ограничени все още, но от гледната точка на един от водещите центрове, където имаме възможност да приложим както тромболитично лечение, така и ендоваскуларно, и нещата са, смея да твърдят, доста добре сработени, въпреки целият административен товар, който носи това нещо, тъй като нещата не са още доизмислени както трябва. Въпреки това, мисля, че даваме наистина втори шанс на хората, които интравенозната тромболиза не може да ги или не ги е повлияла достатъчно добре. И какво ново? Колеги, има няколко посоки, които трябва да си кажем няколко думи за тях. Първо, разбира се, офлейбъл приложението. Това е за което вече стана дума. Реално, може ли да
стигнем отвъд тези 4 часа и половина за интравенозната тромболиза, каква е възможността да комбинираме терапията? Да я комбинираме с средства, които така или иначе ние използваме. Това са тромболитици, антиагреганти и така нататък. Но какви са възможностите на интравенозната тромболиза? И разбира се, какви са възможностите на новите молекули, които са кандидати да използваме ние в практиката. Сега, оф-лейбъл приложението върви в посока да стигнем до 24 часа след началото на инсулта. Но също една друга интересна посока е свързана с когато пациентът взима орални антикоагуланти. Какво правим тогава? Един много интересен метаанализ на 12 големи проучвания с общо над 3200 пациента показва, че отвъд 4 часа и 30 минути общо заето неврологичният дефицит се подобрява при пациентите с исхемичен мозъчен инсулт, без да се увеличава смъртността или, или рискът от системно кървене. Сега, а, тук по отношение на самото системно кървене или на общият брой на хеморагични инциденти, разбира се, нещата остават малко в сивата зона, защото все още ни трябват проучвания, които да ни покажат в каква посока трябва да вървиме, за да намалиме по достатъчно приемливо ниво рискът от кръвоизливи. Няколко форест-фото от това проучване. Забележете, че около 40% е по-голяма вероятността от отличен функционален изход. Какво означава това? Това измервано по скалата на Modified Ranking скалата означава МРС между 0 и 1 на третия месец. Това е един доста обещаващ резултат и като видите какъв е confidence интервала, виждате, че всичко е позитивно. Тоест, това нещо е един добър индикатор, макар и статистически, че вървиме в добра посока и отвъд 4 часа и 30 минути. 26% по-голяма вероятност от а, добър изход, не е отличен, а добър изход. Това означава Modifying Ranking Scale между 0 и 2 на 91. Също важи и за реканализацията, за реперфузията, за ранното неврологично подобрение при пациентите. И разбира се, ако разделиме на двете основни групи, тези, които са били на Алтеплаза и тези, които са били на Тенектеплаза, резултатите също са добри. Нямаме възможност сега да влезем в детайли на данните, които са в тази студия, но при всички положения общото, което ни показва, че нещата върват добре в тази посока, отвъд 4 часа и 30 минути, като, пак казвам, още трябва да придобиеме повече опит все пак с хеморагичните усложнения. При пациентите с орална антикоагулантна терапия. А, тук имате сравнение на пациенти, при които е била направена интравенозна тромболиза. Едната група е такива, които са били на ОАК, другата, които са били без тях. Общо взето, резултатите са сравними, макар че тук не е достигната до статистическа значимост, но смятам, че
пак е една добра посока, в която вървиме при тези две групи хора. А имайте предвид, че ползването или употребата на орални антикоагуланти реално ще нараства в бъдеще, предвид, че и ние като невролози се включваме и ще се включваме все повече в това нещо. Това е една тема, между другото, която ще зачекнем на Конгреса. Тоест, решението при кой пациент да бъде включен перорален антикоагулант няма да е само от кардиологична гледна точка, а ще е, разбира се, и все повече гледано и от неврологична такава. Тоест, приемът на орални антикоагуланти изглежда не носи чак толкова голям риск, колкото ние смятаме. Има един обаче много тънък проблем, който е свързан с това, че все пак трябва да измерите даденото плазмено ниво. А, Тук действително остава отворен въпроса доколко това е приложимо в нашите условия, но смятам, че все още тази вратичка ни е затворена, макар че виждате, че проучванията и общото мнение върви в посока да, въпреки това, че пациентът е приемал перорален антикоагулант, ние може да тромболизираме. Тоест, предстои с вас във времето да решиме как ще са нещата на наша Земя. И мисля, че това е доста интересна тема, която ще има развитие за по-нататък. Сега, тук давам пример за една комбинация с тирофибам. Давам един слайд напред, за да видите общо взето какви са нашите възможности ние да въздействаме върху тромбоцитите. И виждате къде се намира тирофибан като гликопротеин инхибитор, 2B3A гликопротеинен инхибитор, с едно, бих казал, доста добро действие, доста мощно действие. А, така че виждаме общо взето, че имаме един не лош, не пренебрежим резултат, когато ние приложиме след интравенозна тромболиза тирофибан. Това смятам, че тирофибан. Това е една не лоша посока, в която ние също трябва да вървиме и е нещо, което също при дадена група пациенти ние трябва да определим къде може да стигнем. Но виждате, че ам, това касае и пациенти, които са били тромболизирани с алтеплаза и с трайкон. Гледам аз. Да, гледаме. Ще тръгвам, гледам за такова. Само ще ви Че помоля да си вкъщи децата изключите ще ми се изключат на главата, микрофоните. гледам за инсулти едно. Че съм член на дружеството по инсулти. Утре ще... Така, продължаваме нататък. Една друга посока е възможността да направиме, или въпросът е дали да може да направим тромболиза след като е било приложено ендоваскуларно лечение, ендоваскуларна терапия. Класическият вариант за бриджинг тромболизата е обратен. Първо правим тромболиза. Ако нямаме успех, то тогава преминаваме разбира се, в определени случаи, преминаваме към ендоваскуларна терапия. Сега, тук, за съжаление, все още нямаме много добри резултати, но също една обещаваща посока, която изисква по-нататък ние да решим или да наберем опит в тази посока, дали може да приложиме, например, интраартериално определено количество тромболитик след ендоваскуларно лечение. Разбира се, новите възможности, новите молекули, една от тях е тенектеплаза, за която ще стане дума след малко по-подробно, но тук се появява и още един играч, това е ретеплаза,
която също дава обещаващи резултати, когато я сравняваме с Алтеплазата, но предстои да видим в бъдеще как ще са нещата. Тоест, ако видите резултатите, как върват, те са доста сходни. Тук групите, които са изследвани, са над 700 човека. Стандартно с алтеплаза едната група 0,9 мг на килограм. Другата група под формата на два болуса през 30 минути 18 мг ретеплаза. Отличният изход на 90-я ден е доста сравним, даже бих казал по-добър в полза на ретеплазата. Самият риск от кръвоизливи до 36-я час е една идея по-висок при ретеплазата и а, остава да разбереме как са нещата при наличието на реинсулт, което е една идея по-висок риск или по-висок дял от пациентите на ретеплаза в сравнение с алтеплаза. Тоест, това бих казал, че е един мощен тромболит, който ние ще видим във времето как ще се покаже. Тоест, дали ще успее да се наложи спрямо другите. Тенектеплаза. Говориме за тенектеплаза в последните години, от относително скоро вече е наричан в България, за което аз много се радвам, защото имаме няколко неща, които са свързани с прилагането на отеплазата, което е класическата тромболиза. Първо трябва да го направите в две стъпки, т.е. трябва да направите болус, след това да пуснете инфузията. Това ви увеличава до някъде риска от грешки, от недостатъчно добро дозиране, нещо, което въпреки, че имаме опит, все пак има риск да се случи и се случва. Имаме, разбира се, риск от потенциално забавяне на ефекта и до някъде имаме един по-висок процент на вариабилност на прилаганата доза. Макар че си имаме таблиците, които прилагам, по които ние се водим, когато прилагаме теплазата според килограмите. И има още едно нещо, че има възможности да ни се забави и пациентът, който е за потенциален бриджинг, т.е. за последващо ендоваскуларно лечение. Сега, теплазата, огромният ти плюс е, че има доста по-голям афинитет към фибрина, отколкото е от теплазата. И 80 пъти по-малък афинитет към инхибитора на плазминогенния активатор, към PAI-1. Това още съчетано с по-дългият плазмен полуживот ни дава една възможност ние в крайна сметка тази молекула да я приложим под формата на болус, което е много добро решение. Ако ние се върнем към към втория слайд, където са самите стъпки, ние по този начин логичното е да си помислим, че може да компенсираме логистичните затруднения, които могат да възникнат в предходните стъпки, като съкратим до ортонидъл времето, за което ще стане дума след мъничко. Тоест, аспектите, в които трябва да гледаме тенектеплазата, са няколко. Първо е дортонидъл тайма, второто е болусното приложение, третото е възможността, може би, да бъде прилаган още допълнично, разбира се, при възможност за мобилен скенер и така нататък. И разбира се, че това ви намалява натоварването на персонала. Ние ще покрием някои от тези аспекти. Общо взето, ако погледнем студиите, може да кажем, че имаме едно
непренебрежимо подобрение по отношение на дортонидала, когато прилагаме тенектеплаза спрямо алтеплаза. Виждате конкретно тук от 53 на 40 минути. Това е една не лоша разлика. Това са ви 13 минути. Ние знаеме, че всяка минута имаме малко под 2 милиона неврона, които загиват в условията на изхемия, на остра изхемия мозъчна. А прилагането именно на болус, само на болус, ви улеснява до някъде протокола, основно в условията на спешност. Други данни показват, че имате почти 52%, т.е. над половината пациенти, достигат в рамките на подобреното, намаленото време, врата, игла, достигат под 30 минути TNT. Тоест, това, че правите болус, не е пренебрежимо. Оттам нататъка имате намаление на другите всякакви неща, които могат да доведат до закъснение. Това също не е пренебрежително. Това е почти една пета от пациентите. Логистично общо имате едно улесняване и една подобрена имплементация, което е също позитивно. Както казах, намаление на работното натоварване. И разбира се, имаме доста проучвания, още които не съм изброил тук, които са в тази група. Сега, ако видим резултатите по отношение на изхода и осложненията, общо взето тенектеплазата е сравнима, пълно сравнима с алтеплазата. Така че, ако видите смъртността, каква е на третия месец, почвам от там, тя е абсолютно сравнима. Ако видите процента на симптоматичните кръвоизливи до 48-я час, може би една идея по-висок от при тенектоплазата в сравнение с алтеплазата, но кръвоизливите до 48-я час, общите, не говоря за симптоматичните, са пак под 10%. Което виждате, че тук е, че МРС между 0 и 1, т.е. отличен резултат отново на третия месец, е сравнимо даже една идея по-добро при пациентите, които са лекувани с тенектеплаза. Ефикасността, която ние общо взето гониме и която е най-добра по отношение на съотношението риск-полза, е 0,25 мг на килограм. Тоест, това е една доза, която е стандартна. Сега, обърнете внимание, че ако погледнем резултатите тук по отношение на времето врата игла, не е за пренебрегване, че по-малко от една трета от пациентите има дортонидъл по-малък и равен на 60 минути. Тоест, всяко подобрение, всяко съкръщаване на диентито за нас е в полза. Определено в полза. Отново доказателство, че преминаването от алтеплаза към тенектеплаза подобрява времето, оперативното време, което имаме нужда за извършването на процедурата и в крайна сметка ни подобрява и функционалния изход и безопасността е сравнима. Тук може да видите отново проучване, където виждате
до ортонидал времето средно 26,2 минути, съотношение 33,6 минути. Тоест имате разлика около 7 минути. Тази разлика варира средно, бих казал, или в диапазона върви между 7 и 12-13 минути, да кажем, усредниме 9-10 минути. Тук отново ви показвам тези данни, за да видите, че проучванията, разбира се, не са еднородни и зависи от самия дизайн, но пак се движиме в тази граница. 9 минути и разлика. Отново се движиме, пак казвам, средно между 7 и, да кажем, 13 минути. Това ни е диапазона. Повечето проучвания гонят някъде около 9-10 минути. Така че това нещо, не само имате съкръщаване в DNT, но също така имате и по данни на някои от студиите и подобрение по отношение на инвалидизацията. Ако мериме чрез скалата NHSS и то в ранната фаза до 24-я час след тромболизата. Тоест, общо взето, ако трябва да се придържаме към препоръките, трябва да си кажем няколко неща. Първо, както казах, дозата, която е ефикасна за нас е 0,25 мг на килограм. Тоест, достатъчно ефикасна и също така достатъчно безопасна. Стандартният времеви прозорец към момента се запазва 4 часа и половина и доза на тенектеплазата над 0,25 вече води до повече рискове и затова не се препоръчва. Така, при пациенти, които са показани с интравенозна тромболиза и ендоваскуларно лечение, се препоръчва дозата да е също така 0,25 мг на килограм. Разбира се, стандартната на латеплазата остава 0,9 мг на килограм. И идеята е, че интравенозната тромболиза, освен в тези стандартни дози, също така не трябва и да забави ендоваскуларната процедура. При пациентите с остър исхемичен мозъчен инсулт, с неизвестно начало на симптомите, не се препоръчва прилагането на тенектеплаза, когато ние взимаме решението само на базата на нативен скенер. Защото, както от една страна самият болус ни дава определен плюс по отношение на съкръщаването на DNT, така обаче губите известна гъвкавост. И гъвкавост в смисъл, че след като направите дозата, не можете вече да върнете нещата. Няма как да спрете тромболизата, да кажем, в даден момент, ако се появят странични явления, това, което ние може да направим, когато прилагаме отеплаза. Ако обаче имате неизвестно начало и направите селекция на пациентите с допълнителна образна диагностика, т.е. с дифузионно-перфузионен мисмач, с CT перфузия, тогава е оправдано да приложите тенектеплаза. Колеги, на предходния симпозиум си говорихме отново на тази тема. Тогава ви представихме част от данните. Нашата група пациенти, която ние събрахме между март и май, е от 38 човека. Общо взето данните са доста близки до тези, които представих, но за пълнота така ще ги представиме още веднъж. Групата ни включва
пациенти възрастови, от различни възраст, в различна възраст, между 33 и 92 години, средно 74 години. Дорто Нидъл времето, средното ни е 34 минути, като почти 16% от тези пациенти са с Дорто Нидъл по-малко или равно на 20 минути. Над половината от тях, с което може да се гордеем, разбира се, са с Дорто Нидъл под 30 или равно на 30 минути. Това смятам, че е един доста добър резултат в нашите условия. Имаме в рамките на лечението с тенектеплаза 5 починали, общо 5 починали пациента. Това е разпределението в Scatterplots по отношение на DNT стойностите. Виждате, че имаме една стойност тук, която е много отдалечена. Това, за съжаление, се случва, най-вече поради логистични причини, но това е реалността и ние трябва да направим всичко възможно, за да може в някакъв момент да не виждаме такива стойности, а да сме колкото се може по-ниско. Виждате и разпределението между мъже и жени, което е горе-долу едно и също, което е една и съща. Но което трябва да стане ясно тук, колеги, е, че трябва наистина да положим усилия да вървиме все по-надолу тези всичките пациенти, да ги накъчкаме в тази зона. И за съжаление, все още ни се случва да имаме някой друг с високо време до ортомидъл. Сравнихме няколко резултата при приемането и изписването на пациентите. Това е NIHSS скалата като степен на инвалидизация, това е Глазго-Лиеш кома скалата като а, метрика за количественото нарушение на съзнанието и съответно за неговата динамика и разбира се изхода при пациентите. Като погледнете NIHSS, определено имате разлика. От средно почти 11 ние падаме на 5. Което, разбира се, не е съвсем точно, защото тук не вземаме предвид кои части от NHS скалата формират тези 5 точки, но ако основното е, което ние гледаме, знаете в NHS скалата, това е двигателният дефицит, то подобрението е еднозначно. Същото се касае и за Глазго-Лиеш скалата и това се касае и за Modified Ranking скалата, която пада от средно от 4,5 на 3,3. Това е при изписването. Тоест, това е доста все още се намираме в тази зона на острата фаза на инсулта. Това означава, че тези данни, ако ги съпоставим с това, което има по другите проучвания, разбира се, може да са доста изкривени от факта, че е все още доста рано, доста скоро след самия инсулт. Ако погледнете, разбира се, по възрастови групи, тук виждате, че колкото по-голяма ни е възрастта, толкова нещата стават по-кофти. По отношение на междуполовите различия, горе-долу вървиме в една посока. Сега хеморагичните усложнения по отношение на инвалидизацията, разбира се, че ни носят известни така трудности, т.е. когато имаме такива, самият изход от заболяването и също така и степента на инвалидизация са по-големи. Наличието на коморбидитет
което е практически при всичките пациенти, прави нещата също по-сложни. Дали това ще е артериална хипертомия, дали ще е диабет, дали ще е дислепидемия, дали ще е изхемична болест на сърцето. Общо взето това ни прави известни проблеми. Сега, статусът на 30 и 90-я ден все още не са ясни при всички пациенти и това ще бъде допълнително обработвано, т.е. имахме затруднения с контакта при някои от пациентите, но общо взето а, тук мисля, че вървим в добра посока, но допълнително ще направим обработка на данните и ще представяме по-нататък какво и как наблюдаваме. Общо взето, това, което казах, виждате, че с нарастването на възрастта, тежестта си и на самия инсулт и разбира се, като вземем предвид началната тежест на инсулта, това ни дава така една представа, че всъщност по-възрастните пациенти и по-тежкият начален дефицит са реално основни предиктори за изхода, което не е нещо ново, но тази тенденция при тенектеплазата общо взето се запазва. А, това е практически същото, което виждате, т.е. възраст и начален NHSS ни играят най-голяма роля и при пациентите с тенектеплаза. Така че общо взето, колеги, ако трябва да разделим пациентите на тези две групи, тези, които ще получат аутеплаза и тези, които ще получат тенектеплаза, виждаме, че тенектеплазата ни печели време. Това го видяхте в предходните студии, казвам, да кажем 9-10 минути до ortho needle time, но това е за сметка на гъвкавостта, която ние имаме, когато ние правиме инфузията. Това означава, че може да спреме тромболизата, въпреки че реално основният ефект идва от болуса, от прилагането на болуса, но така или иначе това са според нас двете групи плюсове и минуси на прилагането на отеплаза срещу тенектеплаза. Отново ви показвам този слайд, където дозата ни е 0,25 мг на килограм и когато правим тромболиза и когато правим последващо ендоваскуларно лечение, когато имате неясно начало, тогава трябва да имате повече данни, дадени от перфузионното лечение. Тоест, което може да си кажем за накрая, в крайна сметка, всяка минута спестено време ни е огромен плюс. И смея да твърда, че това наистина е една малка революция в тромболитичното лечение. Както беше от теплазата, така и тенектеплазата. Прилагането а, на болус ни дава ефект, който е бърз, който е достатъчно мощен, за да можем да разтвориме с ирека и да реканализираме. Това означава, че когато имате по-бързо действие, ние все пак сме и по-прицелни. И това ни трябва. Обаче си остават някои неща за размишление. Колеги, това е основното, което искахме да споделим като екип от нашите наблюдения и в каква посока се движиме. И ако има въпроси и коментари, моля, може да пристъпим към тях. Може да добавя нещо само, а, че не знам, чувам ли се. Да, да. Да.
Ами, относно нектеплазето за тези петима пациенти, които нали, бяха екзитирани в края, мисля, че двама или трима от тях бяха починали вследствие други заболявания по-нататък, други болници, нали, вече би проследяване. Това мога да добавя нашите. Така. Това е. Други коментари, нещо, ако искате да питате сега. Тук има въпрос по отношение на максималната доза. А, преди това, преди да отговоря някой, ако има още нещо, което да каже. Аз бих искал да благодаря за изнесената материали и като цяло напомненето и много интересни неща, между другото, чух аз поне. Но едно нещо, което чисто от практическа гледна точка бих искал да попитам. Колко време след прилагане на нектоплазето трябва да очакваме, колко време след приложението да очакваме някакъв видим резултат, да кажем, тук има ефект от лечението. Има ли някакъв времеви прозорец? Сега, да. Още Разбира се, едно нещо. това е много интересен въпрос, който ние също трябва да проследим във времето, но предвид самата фармакокинетика и разбира се фармакодинамика, трябва да очакваме ефект практически веднага. Това обаче зависи от няколко неща. В крайна сметка колко е голям съда, колко е голям зоната, която вече е засегната, т.е. ядрото спрямо периферията. Имаме различни сценарии тук, които във времето трябва да също да претърпят известна стратификация, за да може да уточним при кои пациенти бихме очаквали по-бърз ефект и при кои ефектът би бил по-бавен. Дава ви пример. Пациент с кардиоемболичен инсулт, където вече с ирекът се е къснал от лявото предсърдие и запушил, то тогава самото му разтваряне би трябвало да е по-бързо, т.е. самият ефект би трябвало да е по-бърз. Ако имаме пациент, който е с тромбоза, знаете, че там са организационни промени в самия съд, които предполагат, че принцип интравенозната тромболиза е по-затруднена при атеротромботичните инсулти. Там самият ефект би трябвало да бъде по-бавен. Както видяхте в препоръките, ние няма какво да се бавиме, ако пациентът е подходящ за ендоваскуларно лечение. Тоест, в този смисъл, ако говорим за някакви минути, ние нямаме реално още точно време, обаче ефектът спрямо това, което предлагат енектеплазата, като мощност, като бързина на настъпване на ефекта и като прицелност, то самият ефект настъпва бързо. Други въпроси? Много бих се радвал да чуя някои коментари от колегите на тази тема, защото, казвам, ние го гледаме от гледната точка малко или много на един център. Виждате, че данните не са ли достатъчно убедителни, не са при толкова, бих казал, а, статистически мощни, статистическата мощ на това, което имаме е малка. А, след известно време, като набереме повече опит, тогава ще обогатиме, нали, нашите знания и това, което ще представиме. Но бих искал да чуя някое така
Дали смятате, че мислим в правилна посока, дали има нещо, което да изпускаме от това, което сега си говорихме, защото действително има, има неща, които може би сме пропуснали. Ако ми разрешите пак да взема думата, Емилиан Гулев съм от екипа. А, чисто практически приложението на Tenecte Plaza наистина като болус инфузия печели много от време и съкръщава много възможностите, където да объркаме. Колкото и да си говорим, че винаги болуса можем да го правим всякъде, говоря за актилиз, плазата, някак си е по-трудно организируемо да носиш флакони, истории, чудеса и така нататък със себе си още в самия скенер. Да, окей, ти го гледаш там, ама ако някой друг те чака, трябва да го изкараш човека, като че ли отнема малко повече време да се разтвори целият флакон, който в 50 мл знаеме, докато при Tenecte Plazото тези моменти са много съкратени и като цяло там мисля, че много по сме смели като че ли да го правим, защото с сингъл шот праскаш и каквото стане, стане общо взето. Но в крайна сметка ти така или иначе си взел решение да го направиш и този сингъл шот, както видяхме, ако е достатъчно ефективен с актилизето, мисля, че е много по-добър вариант да го ползваме това, отколкото да ангажираме още 3-4 човека по веригата, които да вържем перфузор, да го следим един час кръвно, така нататък, така нататък. Отделно, ако е ларж весел оклужен и човек наистина е показан за ендоваскуларно лечение, наистина веднага може да влезе след Tenecte Plazото, веднага да влезе в ендоваскуларната зала и да се работи. Не съм сигурен кога кървят повече, дали след Tenecte Plaza или на фона на актилиза в хода на ендоваскуларно лечение, ама най-вероятно и за това има някакви проучвания някъде. Има един момент при актилизето, нали, правиме си перфузията и всичко останало, минава един час, човека си остава с тежката пареза, ние решаваме, че ще минава на ендоваскуларно лечение и по време на самия транспорт, докато го местим наляво-надясно, не веднъж и два пъти всички колеги най-вероятно са натъквали на това, че човека раздвижва по една или друга причина. Не знам самия транспорт, чисто механичните сили, дали по някакъв начин и те влияят, но това пък може да е в плюс на актилизето. И за ретте плазето, ако се появи ретте плазе, не знам, болус през 30 минути, звучи ми като доста такъв междинен вариант между двата, който ще е интересно да го ползваме. И само ако може да каже доктор Алексиев, какво става с остатъка от Tenecte Plaza тук, нали, като използваме определена доза, остава нещо, изхвърля ли се, заприхождава ли се, какво се случва след това? Благодаря и съжалявам, че много време. Напротив, доктор Голев е един от хората, би казал, с най-много опит, колкото и да ни е ограничен общо все пак си е опит. Ами вижте, практически това, което сме използвали. Тъй като се прилага болс, знаете, че реално максимално може да приложим 10 000 единици. Нашата препоръка е просто, което използвате, го използвате и остатъка просто не е същото, както да разтворите, да разтворите от теплазата, евентуално да оставите някакво количество. Прекалено са малки флаконите, според мен. Така че в това отношение е въпросът за тази гъвкавост, която е действително не е толкова гъвкав препарат в сравнение с алтеплазата, която имаме, но нещо за нещо. Колеги, други въпроси, други мнения? Здравейте, доктор Ковачев съм аз, да се представя. Аз нещо, което искам да вмъкна, което
не често се говори, винаги говорим за осложненията от тромболизата, хеморагичните осложнения, но никога не се замисляме при пациентите на неспецифично лечение какво се случва. Направих си кратка справка и реално хеморагични трансформации на инсултната зона при пациенти нелекувани с тромболиза може да достигне до 20%. В повечето случаи е асимптоматична, но пък в един немалък процент, 3%, са големи кръвоизливи. Особено както има практика да се започват и с нискомолекулярни хепарини пациентите, мисля, че този риск се увеличава. И това ми е като аргумент, че това лечение, профила на безопасност е по-добър, отколкото ние смятаме и се говори по проучванията колко увеличава риска от кървене, но и без това лечение този риск съществува. Така че не бива да ни спира това. Знаете ли, като погледнем в годините нашето разбиране за въобще за този тип лечение, а, ще се съгласите с мене, че сме адски предпазливи по отношение на тромболизата, включително все още в днешно време има колеги, които смятат, че носи огромен риск общо интравенозната тромболиза, сравнена с неспецифичното лечение, което просто не е вярно. Не е вярно и за трети път казвам, не е вярно. Това е нещо, което ни дава реално възможност да извадиме пациента от една от най-тежките инвалидизации в рамките на дадено неврологично заболяване, което настъпва рязко. И разбира се, рискът и от кръвоизливи, и от дали ще е интракраниални кръвоизливи, от кръвоизливи или системни кръвоизливи, винаги е проблем. Разбира се, че терапиите ни във времето станаха по-сложни. Разбира се, че ние успяхме да вкараме, освен варфарина и аценокумарола, успяхме да вкараме новото поколение перорални антикоагуланти, които наистина протектират пациентите. Разбира се, че рискът при тях от кръвоизливи е по-голям. Обаче, все пак трябва да разширяваме този обзор, който имаме и това ще стане с времето. Аз мисля, че ако го сравните с множеството други терапии, които имаме в неврологията, включително и в острите неврологични състояния, ние сме доста големи длъжници на интравенозната тромболиза, да не говорим за ендоваскуларното лечение, което е съвсем друга тема. И там кардиолозите ни изпревариха с десетилетия, като вкараха интервенционалната си част и я направиха наистина ежедневие. Ние нямаме никакви пречки това да е и при пациентите с остър исхемичен инсулт. И виждате, че данните, макар и да бяха съкратено подадени, все пак показват, че хората мислят и в тази посока. Дали не може да направиме, освен бриджинг, класическия, интравенозна тромболиза, ендоваскуларно лечение, дали не може да обърнем нещата. Ендоваскуларно лечение пък още да подпомогнем. Дали може да добавиме друго лекарство, някакъв антиагрегант или каквото и да е, за да може да подобриме изхода при тези пациенти. Така че аз смятам, че сме повече от предпазливи, особено на наша родна земя. Тук дълги години се водеше тази дискусия дали това лечение става или не става. А това са вече 20 години, откакто го имаме. Така че мисля, че трябва да сме една идея по-смели, особено там, където работиме в по-големи центрове, в, знаете, тези 6 центъра, които ще бъдат инсултни, да, там ще дойдат пациенти, които са в сивата зона, да, там ще има такива, които са неясни, където ще трябва да решаваме. Мога да ви дам пример сега от преди 2 дена, където имаше пациент с паднал, който пил алкохол, паднал и
с фрактура на C7 на процесус спинозус и този пациент същевременно има и левостранна симптоматика по хемитип, където се вижда една хубаво един хубаво светещ М2 сегмент на дясна средна мозъчна артерия и сега дали да го тромболизирате или не. Защото вие знаете, че реално тромболизата ще му помогне. Обаче имате травматичен момент. Ето ви една група от пациенти, които ние трябва с вас да изясниме. Да не говориме, пак казвам, за огромното количество пациенти, които ние поради една или друга причина пренебрегваме. Дали това ще е бъбречна недостатъчност, да кажем в някои случаи. Да не говорим за ИНР, който ни е нужен при прилагането на ценокумарол, където сме доста предпазливи. Да не говорим за, както вече споменахме, за новото поколение антикоагуланти, за тяхната активност и така нататък, и така нататък. Тоест, ние сме големи длъжници в тази посока и това е едно от основните послания, смятам, което ще се опитаме да подкрепим на конгрес, който идва сега в края на октомври, между 24 и 26 октомври. Колеги, за да не губим повече време, ако няма въпроси, искам да ви спомена, че сайтът на Българското дружество по инсулт, insult.bg, е обновен и смятам изглежда доста по-съвременно, доста по-добре. Там можете и да си направите регистрации за членство и за На трета. конгрес. И за конгреса и ще има доста интересна информация. Ще слагаме по тези теми и по други. И за накрая много така, ако нямате някакви други въпроси, последно питам, ако някой има въпрос или изказване. С това... Да. Разбрах дали имаме въпрос или не. В такъв случай, колеги, благодаря ви за отделеното време в днешната вечер. Уебинарът ще бъде качен на страницата ни и също така ви очакваме на Третия национален конгрес по инсулт в края на октомври. Пак казвам, между 24 и 26 октомври ще се проведе в София в Event Space 2020. На страницата ни ще намерите повече информация и там ще зачекнем наистина тези теми по-дълбоко и много други. Знаете, че идеята ни е да сме интердисциплинарни и мултидисциплинарни. Това не е неврологично заболяване, това е заболяване, бих казал, на повечето специалности. Лека вечер на всички и всичко хубаво!